Искаме да се оплачем от кмета на община Свищов Генчо Генчев. От сутринта от 9 часа сме пред общината, не иска да ни върне, имаме за една година платен найем, не иска да ни върне 70 евро. Представете ли си, вижте го това детенце. Мляко. Няма мляко, погледнете шишето. Заплюйте го, ето влизам да си искам парите. И ни отказват вече да ни върнат парите. От 5 часа ги чакаме, от сутринта сме тук. Може ли такова безобразие? Погледнете какво безобразие. Какво се обърна, кмета? Има ли малко милост за това нещо? И аз искам парите на ръка. Искам си парите на ръка? Не може да чакаме банката, искаме си парите, не разберат, че те няма какво да яде. Това дете е разбира. Къде да чакаме 2 часа? Колко е часа сега? Почиствайте на нашето място, ако си. Да дойдем да дадат парите на ръка. И сели да са 3 дена. Окей, да им върни парите. Парите да се занимават, да се даде с храна децата. Имам и другото ми дете чака вкъщи. Малкият е гладен. Ще ви пуснем по BTV новини. Парите си искаме. Няма такива работи, нима закони в тези работи. Генчо Генчев се крие, ето, крие се. Не излиза да ни върне парите, крие се горе. Уважаемия кмет, дето гони 2 малки деца на улицата и ни връща и парите за една година, де сме платили. Господин кмет, ай излезте. Спирай.